Мой гост е бившият министър на отбраната професор Тодор Тагарев. Днес Атлантическия съвет публикува визията за развитието на отбраната до 2030 година. Освен това, съветът излезе с позиция, която е заглавена. Ще продължи ли армията да ръждясва и през третия мандат на Борисов? Парадите са си паради, макар и изглеждащи ретро. И това на никого не прави впечатление. Вие в тази позиция казвате, че може би Бойко Борисов ще бъде най-дълго управлявалия министър-председател, който не е закупил по време на мандата си нито една бойна единица. Аз мисля, че той беше най-дълго управлявалия премиер на България. И това, което ние казваме, в крайна сметка, подсказваме на господин Борисов, че има вероятност, ако не бъдат взети адекватни мерки вече на неговото равнище, той наистина може да остане в историята, управлява толкова дълго и в целия този период българската армия да не придобие нито една единица ново въоръжение или бойна техника. Сега, да се върнем все пак и на тази серия от изказвания на Веселин Марешки, който отначало звучеше така доста екзотично с това желание за невъзможен де-факто референдум за излизане на България от НАТО. Други казват, че той е просто ясно така острие на хибридната атака на Москва срещу България, но той днес продължава. Другия въпрос е, че го канят по някои телевизии. Да, наистина, може би доста са навързани нещата. Ако той няма широко медийно присъствие, макар че като лидер на парламентарно представена партия, той има право на солидно медийно присъствие. Но наистина медиите служат като един много сериозен усиловател на тази негова изглеждаща екзотично към момента теза. Но, както казах и в началото, съвсем не е безобидна теза, тъй като и други популисти или търсещи някакво отличие от останалата политическа класа политици могат да се опитат да играят на тая струна, което ни поставя в доста лоша светлина и във вътрешния дебат, защото вместо да дебатираме сериозните проблеми на сигурността и отбраната, ние изведнъж почваме да дебатираме нещо, което реално не е тема, но отвлича нашето внимание и други може би ще се опитат да го направят след него, което няма как да бъде позитивно. Защото национал-популизма добре се продава явно в България, но пък това, което става в Италия, показва, че дори да влезе някой парламент, а не винаги след това може да управлява, но това е друга тема. Впрочем, правителството, дали утре или на следващото си заседание, най-сетне трябва да одобри това, което военният министър Каракачанов обещава много отдавна. Какво става? Не съм проверял дневния ред за утрешното заседание, но министър Каракачанов обяви преди около седмица, че е внесъл вече двата проекта за модернизация, съответно най-големите за сухопътни войски и за военно-въздушните сили за обсъждане в другите министерства и очаква на 9 май, т.е. утре, те да бъдат гледани заседанието на Министерския съвет. За тях няма до момента публична информация, но има доста публично говорене по тези два въпроса и това говорене в единия случай отсъства, което нас в Атлантическия съвет леко ни безпокои. В другия случай много се говори, но само едностранчиво. Да почна с бойния самолет. Ние фактически нямаме информация дали са взети предвид препоръките на Временната комисия, която създаде Народното събрание за процедурата и която върна проекта в Министерство на отбраната. Дали те са отразени или не са отразени. Там имаше доста сериозни недостатъци и не е само въпроса колко оферти са постъпили. Има и други въпроси, които просто нямаме информация към този момент. Това нормално ли е? Да. Или след това ще има обществено обсъждане? Може би е нормално вътре да си мине някакво съгласуване сред министерствата. Защото, знаете, когато вече бъде внесен проект в Народно събрание, тогава той става публичен. Има две реплики, които на мен ми направиха впечатление. Мисля, че Каракачанов каза за паркетните генерали, които имали някакви така критики, а пък заместник министър-председателя, всъщност финансовия министър каза, те обичат играчките, военните. Обичат играчки. А всъщност, може би това беше просто и думи на Томислав Дончев, не знам. Но във всички случаи двама души от правителството говорих. Господин Горанов бяха тези думи, които са също показателни за отношението към армията. Всеки, който се интересува от процесите в армията, го вижда това, тъй като бюджета година след година се намалява. От 2009 година, откакто правителство Борисов 1 е на власт, бюджета постоянно се намалява. Първите години, обяснимо до някъде с кризата,
Средно бюджетите на някои министерства бяха намалени около 15%, на Министерството на отбраната 40%. Беше намален бюджет и от тогава той само намалява. Той продължава да намалява този бюджет, което в някаква по... някой може да даде обяснение с по-спокойна среда за сигурност. Нали, ако няма потребности. Само, че средата се смени рязко и категорично. В началото на 2014 година ние продължихме да намаляваме този бюджет и просто финансовия министър подкрепи това с свое изказване. Така, вие казвате, че нямате яснота и по двата проекта, както за самолет, за така и за сухопътните машини. Да, няма публична информация. Там има говорене доста едностранчиво. Всичко е свързано с това и посещението на господин Борисов с двама вице-премиери в Хан Крум, терен Хан Крум в Търговище, което отново на експертите прозвуча леко странно, така да го нарека, тъй като нали, сега ще се обсъжда проект за придобиване нови бойни бронирани машини. Там се говореше за модернизация на стара техника и стара на стара. Поне 40-50, в някои случаи и повече години. И как този завод ще работи. Има приказки също, че едва ли не ние ще станем с изпълнение на един такъв проект, купувайки стотина машини от даден, или произвеждайки стотина машини от даден вид по лиценз или не знам по какъв начин, ние ще станем конкурентни на глобалния пазар, което просто няма как да се случи. В Европа има 7-8 големи утвърдени производители. Има страшна конкуренция между тях. Добрият начин за нас е да ги накараме тези производители да се сблъскат тук, за да може да получим най-добрата оферта. И като най-добра оферта, ние също разглеждаме варианта за участие на българската индустрия, така че тя да може да гарантира в последствие поддръжката на тази техника в някаква по-сложна среда за сигурност. Това ли са прословутите офсетни изделки? Ами те не се наричат офсет. Офсета вече не е, мръсна дума, така да го кажа, в Европейския съюз, но и ние имаме напълно легитимно право да изградим капацитет за поддръжка на техниката тогава, когато стане доста сложно. Назрява война или в някакви военни условия. И другото, което би трябвало да е водещо за нас е да използваме тези големи проекти, за да може нашата отбранителна индустрия и някои изследователски звена да се интегрират в така наречената европейска и евроатлантическа технологична индустриална база, да станат част от тези големи конгломерати, производствени и разработващи технологии. Кои са тези научни звена? Което би ни дало възможност, нека да довърша само, и ние да се включим в последствие в многонационални проекти, в иначе гледаното с надежда ПЕСКО, постоянно структурирано сътрудничество, общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз. Там, където Европа ще прави дронове, ще прави ракети, ще прави много неща, ще прави в бъдеще. И ние бихме могли да се включим, не като се конкурираме на първо ниво с доказани световни производители с голям мащаб на производство, като влезем в с някои от тях да почнем стойност, да играем с и дадем нашето най- добро участие. Като гледаме тази криза около синоптиците, БАН и така нататък, какви научни звена има България като потенциал, за да влезе в... Това е винаги върхова технология, военната технология. България има немалко фирми. Не е задължително това да бъдат големите фирми. Ние, разбира се, гледаме и към големите, защото те създават много работни места за някои градове. Не става въпрос за производство, става въпрос за научните звена. Да. Аз говоря за фирми, защото сериозните фирми имат собствени развойни звена. Ние не говоря само за институти на БАН, в някои от които все още имаме капацитети или някои университетски лаборатории. Не е въпроса, нали пак казвам, да се направи нов танк или нов самолет. Зрителите не би трябвало да очакват това. Но ние имаме малки фирми, които произвеждат безпилотни управляеми мишени за стрелба с ракети зенитни и от изтребителни самолети. Имаме, днеска получих информация, ще се представя идея на едно сдружение от фирми за някаква идея за Луната, как да се каца даже. В смисъл, имаме високотехнологични разработки, имаме в някои случаи западни фирми, които създават тук свои подразделения, където наймат високо квалифицирани инженери на добра за тях цена и много неща се създават тук. Затова не се говори обикновено, тъй като такава е политиката на фирмите, но има начин ние да влезем в тази европейска, евроатлантическа отбранителна технологична индустриална база и това трябва да бъде целта. Не само да създадем работни места, да прирежем лента, да покажем една машина как излиза от конвейера.
Всъщност, искам да се върнем и на нещо друго, което е много важно. Тъй като президентът Тръмп е изключително недоволен изобщо от Европа, в частност от Германия, може и България да влезе в, под този общ знаменател, което едва ли би било особено полезно за България. Тръмп казва, не може вие да разчитате на нас, а да не изпълнявате таргета си, целта си от 2%. Ето е сега тази графика, която нали, не ни сравнява с Германия, но сравнява България и Румъния, с която явно по всичко губим така, съревнованието. Да, ние използвахме това нагледяване в нашата позиция, което доста ясно се вижда, кога една страна подхожда сериозно към своите задължения като съюзник в НАТО. Румъния също не очаква, между впрочем, сама да се отбранява, но подхождайки сериозно, тя предприе едно по-рязко повишаване. Между впрочем, така действа и Полша, някои от балтийските страни по същия начин отиват към 2%. Те обявиха инвестиционна програма до 2026 година в рамките на 9,8 милиарда евро. Ние тук говорим, че 1,5 милиарда лева са малко за самолети. Практически 10 милиарда евро те отделят и то така се правят сериозни инвестиционни програми. И това, което показва тази графика, някои казват къде са парите. Ако сравним двата елемента на графиката, Румъния как повишава бюджета и какво ние сме записали в плана за националния план за достигане на 2%, е тази разлика между двете графики. Аз си поиграх малко да изчислявам. Тя се равнява на 3,265 милиарда лева. Ето това е разликата между оранжевата и синята графика. Над 3 милиарда лева, които спокойно могат да покрият изискванията за плащане в тези периоди на основните проекти за модернизация и на трите вида въоръжени сили. Само, че ние не ги даваме тези пари. Защо? Между прочим, опасното е, че тези първите години ние винаги залагаме някакви допълнителни средства, но в крайна сметка не ги освояваме. Или Министерството на отбраната не ги освоява по редица причини. От 15-та до 17-та година сумарно някъде около 500 милиона лева не са освоени. Това е прекъснатата или върнатата процедура за самолета, това е прекратената процедура за кораба, това е нестартиралата процедура за бронираните машини. Между прочим, има сериозна възможност, аз бих я нарекал дори опасност, предвидените в бюджета за тази година 370 милиона лева да не бъдат усвоени по същата причина, тъй като много бяха забавени процедурите. Ние вече сме май месец. Те първа вървят на междуведомствено съгласуване. Трябва да бъдат приети от Министерски съвет, трябва да бъдат приети одобрени от Народното събрание, трябва да има някакъв политически консенсус по тези процедури, после да се организират самите процедури, да се избере доставчик, да се договорят условията и да тръгнат процедурите. Хора с повече опит от мен в тази система казват, че не си го представят как това ще се случи тая година. И тогава, ако погледнем по графиката как вървим нагоре синята чертичка за 2018 година, ще окаже, че няма да отидем нагоре. Което връща ни много назад. Вашия колега, също бивш министър на отбраната Ненчев, днес сутринта по BTV, намекна, че може би има някакъв корупционен стремеж, причина за всичко това. Той не го казва в прав текст, но може така да бъдат така, тълкувани неговите думи. Аз професионално, основно все пак съм учен, предпочитам да работя с факти, с методи, които са доказани. Ние под този начин виждаме много притеснителни неща. Ако добавим и идеята, че може да бъде намесена корупция, то какво правим изобщо? Достатъчно ясно се вижда на основата на факти, че нещата не са добре. Ако там има и корупционен елемент, вече съвсем няма как да... И за да завършим в тази ваша визия на Атлантическия съвет за развитието на отбраната на България в НАТО и в Европейския съюз, вие правите един анализ, че има рискове много близо до България с две изречения. За много от тях се говори отдавна и достатъчно ясно. Това е анексията на Крим, нарушаване на международни договорености, на граници, утвърдени от Втората световна война от страна на Русия и продължаващи след това подкрепа за сепаратистски движения и хибридни въздействия в много страни, не само у нас. Но включително у нас тая заплаха е известна. Конфликтите в Близкия изток също са ясни и евентуалните бежански потоци. Да се надяваме, че там ще се намери начин да се успокои обстановката. Но също така има намеса и на редица сили на Балканите все още. Те се опитват по някакъв начин да прокарват своето влияние, особено в страни, които нямат ясна перспектива за членство в Европейския съюз и в НАТО. Да.
Ами като Сърбия, като Босна и Херцеговина, като Македония, все още не са се отказали различни страни да затвърдят своето влияние, докато все още това е по-лесно. Накрая да ви попитам, професор Тагарев, очаквате ли задвижване? Изключение на това, което до сега беше видно на тази графика, за това, че България може в крайна сметка да си изпълни обещанията от Уелс. Това бихме могли да дадем по-добра оценка, когато видим самите проекти за инвестиционните разходи. Ако те са направени достатъчно добре, ни предизвикват спорове и всички действат максимално бързо, стегнато, прозрачно, за да могат да бъдат подготвени, сключени договори и извършени плащания тази година, може да видим някакъв напредък. Ако и тази година бъде изпусната, това стават вече 870 милиона от бюджета, предвидени за превъоръжаване, които ние да не ги използваме. И тогава вече никой няма да гледа сериозно на нас. Много благодаря, професор Тодор Тагарев, бивш министър на отбраната. Сега продължавам с кратко.